Керамик Pro е истински пробив в бизнеса с защитни покрития в автомобилната индустрия. Това е нанотехнология, която е базирана на керамична основа. Тя притежава свойства като по-голяма твърдост и издръжливост в сравнение с масовата и най-често използвана технология, която се базира на стъклена структура. Нека погледнем нормалната структура на боята на вашия автомобил, която за съжаление постига много малка твърдост. Ако я погледнем под микроскоп с увеличение 1000, ще забележим, че молекулите имат прекъсвания помежду си. При нанасянето на 9H се създава съединяваща енергия, която автоматично попълва разстоянията между тях. Това го прави най-усъвършенстваната нанотехнология до момента, която осигурява постоянна защита на боята. 9H се нанася безконтактно посредством специален вид пистолет. Този метод гарантира равното нанасяне на защитния слой от всеки един ъгъл. Уникалната и единствена по рода си молекулярна структура на 9H позволява той да бъде нанасян многослойно, което предоставя още по-голяма защита от мръсотия и надрасквания. С всеки един допълнителен слой се увеличава защитата от надраскване, цветът изглежда подновен и се получава така наречения хидрофобен ефект. Керамик Pro Light се нанася като последен слой. Той придава невиждан блясък на вашия автомобил. Всички наши продукти са тествани, инспектирани, одобрени и сертифицирани от SGS, най-голямата агенция за инспекция по ISO 9001. Нашите продукти се използват в корабната, самолетната, индустриалната и автомобилна индустрия. Чрез революционната технология на триизмерната матрица 9H осезаемо намалява триенето и когато влезе в контакт с течност, то тя просто пада. Керамичният слой създава свръхсилен хидрофобен ефект, който предпазва боята от птичи изпражнения, дървесна смола и всякакъв вид трудни за почистване мръсотии. Едно от основните качества на Керамик Pro е самопочистващото му свойство. След нанасянето на слоевете той буквално отблъсква водата и мръсотията около него. След нанасянето на всички необходими слоеве, боята и Керамик Pro се изпичат чрез късовълнови инфрачервени вълни, които доставят радиационна енергия много бързо и ефикасно. Тя осигурява съвършен съединяващ ефект между тях.